Здравейте, приятели! Ако не сте попаднали случайно на това видео, вероятно искате да разберете как да измерите с механичен апарат своето артериално налягане или така нареченото кръвно налягане. Днес ще ви покажа в едно кратко видео практически как става това нещо. Има различни марки и модели с леки разлики в дизайна, но принципа на работа е един и същ. Един много важен медицински апарат, който би трябвало да присъства във всеки дом, при всяко семейство. Определено с него можеш да спасите живота си, виждайки някакви нарушения в кръвното налягане, които биха могли да доведат до доста сериозни последици за здравето и за живота на човек. При някакви лоши показатели просто ще може да реагирате бързо и по този начин да преминете тази криза много по-лесно, обаждайки се на спешна помощ или пък ако отидете сами до болницата. Но да се надяваме, че това няма да ви се наложи. Повечето кардиолози използват подобни механични апарати за мерене на артериалното налягане. Понеже калибрирани правилно, те са изключително прецизни и точни. Освен това, за разлика от електронните, лекарят чува и самия пулс в слушалките и по този начин може да си направи допълнително изводи за състоянието на вашето сърце и здраве. Електронните апарати, разбира се, са доста по-лесни за употреба и са предпочитани при по-възрастни хора, защото може просто си го постави на китката, натиска копчето, натиска старт бутона и вижда своето кръвно. Освен това, там съответно засичат и брой удари в минута на самото сърце, както и някои апарати, които са по-съвременни и по-добри, хващат и аритмия, екстрасистоли и така нататък. Но според мен това си е най-добрият вариант, механичния. Така, да преминем накратко към устройството на самия апарат. Виждате, това е циферблата, който е снабден със стрелка, която вие наблюдавате. По-късно ще ви обясня как разбирате какво е точно вашето налягане. Това е вентил, който трябва добре да затворите, когато решите да напомпате, след което ще ви обясня как се действа с него. Това е гумената помпа, с която напомпвате въздух, който пълни този маншон и съответно се затяга около ръката ви. По този начин притиска тази вендуза и от тук вече звука от биенето на вашето сърце преминава по тази тръбичка и през слушалките съответно вие чувате самото сърце. Ще демонстрирам върху себе си, докато обяснявам, за да може да ви стане по-ясно как всъщност стават нещата. Много е важно да направите измерването правилно, за да може да получите най-точни данни. Първата стъпка е да хванете маншона по този начин. Виждате слушалките, вендузата да бъдат от долната страна. Разлепете тази велкро лепенка и между другото маншона е с доста голяма обиколка, не се преценяйте, може да влезе доста дебела ръка. Слушалката трябва да бъде на 2-3 пръста над сгъвката. Точно тук някъде. Вкарвате по този начин маншона. Намествате слушалката, след което издърпвате и стягате. И ето получава се това нещо. Виждате? Точно това имах предвид, когато ви казах, че конструкцията на този модел е доста удобна, ако се налага да си мерите сами кръвното. Ето на този вариант циферблата и помпата са направени на една и съща конструкция, за да може с една ръка да действате. Хубаво е преди да си измерите кръвното да поседнете или да полегнете за 5 минути, да успокоите малко пулса. Но все пак, ако е наложително, ако е нещо спешно, просто слагате апарата и мерите.
Следващата стъпка е, виждате този вентил, да се уверите, че той е стегнат до край, за да може да бъде ефикасно помпането. И преминавате към самото помпане. Добре е да помпате до 200 и над 200, защото ако се окаже, че имате примерно 160 кръвно, да не дава Господ, а вие напомпате до 150, няма да може да направите коректно измерването. Така, след като напомпате, същия вентил започвате да отпускате много плавно. И следите стрелката. Когато чуете в слушалките първият удар на вашето сърце, в случая 130, това е горната граница на вашето кръвно. Продължавате да отпускате. Отпускането става плавно и слушате внимателно. И така, след като чуете последния удар на вашето сърце, това е долната граница на вашето кръвно налягане в момента. Изпускате въздуха и сваляте маншона. Няма нищо притеснително в меренето на кръвното налягане. Просто не се вманиачавайте, не го правете постоянно. Нали? Все пак кръвното ви варира според това как сте спали, какво сте яли, какво сте пили. Пожелавам ви много-много здраве и дано да не ви се налага да използвате такъв апарат. Или ако това все пак се случи, да е така с профилактична цел, просто да проверите как стоят нещата при вас. И когато го правите, не се притесняйте. Напротив, това нещо може само да ви успокои, като видите, че вашите стойности са окей. Ако нещо не е ясно и имате въпроси, не се колебайте да ги зададете отдолу в коментарите. Ако видеото ви е било полезно, дайте едно харесване и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много-много клипове. Бъдете здрави и се пазете! До скоро, приятелчета!